Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1 с друга тема от седмицата. Споровете около СЕТА и с двама евродепутати в студиото. Момчил Неков от БСП и Емил Радев от ГЕРБ. Защото търговското споразумение между Европейския съюз и Канада вече е факт. Европейският парламент прие споразумението, известно като СЕТА. То ще влезе в сила частично от април, а сега предстои да бъде ратифицирано от всичките 28 държави членки на Европейския съюз, в това число и от българския парламент, като социалистите у нас обявиха, че ще направят всичко възможно споразумението СЕТА да не бъде ратифицирано от парламента в България. Преди разговора с двамата евродепутати, нека да видим как мина гласуването в Европарламента. Споразумението между Европейския съюз и Канада подкрепиха групите на Европейската народна партия, Европейските консерватори и реформатори, либералите от АЛДЕ и част от европейските социалисти. Очаквано, както стана ясно и от дебатите по-рано, против СЕТА гласуваха зелените, крайната левица и евроскептичните формации. Споразумението предвижда двустранно премахване на 99% от митата върху различни стоки и услуги. Нищо в това споразумение не подкопава правото на правителствата да регулират обществения интерес. Нищо в споразумението не засяга безопасността на храната, която ядем, или продуктите, които купуваме. Поддръжниците на сделката твърдят, че тя ще допринесе за икономиката чрез създаването на нови работни места и намаляването на цените на храните и потребителските стоки. Според противниците, СЕТА ще даде прекалено много права на едрия бизнес за сметка на малките производители и търговци. Това беше една от причините белгийската провинция Валония първоначално да блокира договора. Част от критичните евродепутати дойдоха на гласуването облечени с тениски с надписи «Спрете СЕТА» и «Защитете демокрацията». Това ще унищожи стотици хиляди работни места в Европа, сред които десетки хиляди във Франция. Земеделието и селското стопанство вече са унищожени от всички споразумения за свободна търговия, така че с това само ще продължи спиралата надолу. Аплодисменти и критики в пленарната зала и протести отвън. По време на заседанието около 700 души се събраха на протест срещу СЕТА пред сградата на парламента. За кратко те успяха да блокират входа към сградата преди да се намеси полицията. И така, доста спорове имаше около споразумението СЕТА още от 2009 или може би веднага след 2009 година, когато започнаха преговорите между Канада и Европейския съюз. В крайна сметка се получи едно мнозинство в Европарламента, наистина доста голямо, 408 гласа срещу 254 против. Споразумението СЕТА влиза в сила, но споровете като че ли остават. Така ли е? Явно споровете наистина остават, но именно защото това е едно прозрачно споразумение, както казахме, от 2009 година то се обсъжда както в комисията, така и в парламента. Комисията можеше да мине без ратификация на националните парламенти, имаше такава възможност, но въпреки всичко се реши то да се ратифицира от националните парламенти, защото няма нищо притеснително в това споразумение. То на практика носи големи ползи както за европейската икономика, така и за икономиките на държавите членки. След сключване на това споразумение, ползите за Европа, печалбите ще бъдат 12 милиарда евро годишно повече, което значи 1 милиард евро, значи разкриване на 14 000 нови работни места. И това е главно за малкия и среден бизнес, защото в момента 850 000 души са заети в предприятия, свързани с износа за Канада, от които 79% са малки и средни предприятия. Вие обаче, българските социалисти, гласувахте против, господин Неков. Естествено. Здравейте на вас и на нашите зрители. Нека да започнем от там, че в Европа имаме 21 милиона малки и средни предприятия. От тях само 619 хиляди изнасят извън територията на Европейския съюз. И в случая, представете си, тези предприятия ще бъдат съпоставени срещу едни корпорации от страна на Канада, които ще имат много повече ресурси, много повече представителства в държавите членки и в същото време могат да завладеят пазарите. А в едни предприятия, където работят 10 човека средно, как те биха завладяли нови пазари, на мен наистина това нещо не ми е ясно. Нека да дадем... Чакайте, само, искам само да довърша. Да дам пример, за да стане съвършено ясно. Байван в България, примерно, който произвежда сирене, кашкавал, той произвежда на месец, да кажем, 10 тенекии.
как той тези 10 тенеки ще може да ги продава на канадския пазар? В големите корпорации имат огромни правни отдели, счетоводни отдели, експерти. Те могат да си позволят да се преборят с регулациите, да отделят нужния ресурс, за разлика от малките средни малките производители не могат. Които не могат. Точно за това, премахване на ограниченията, тарифните ограничения, цялата оная бюрокрация да се минава двойна стандартизация и в Канада, и в Европа, и така нататък. Това са именно бариерите пред малкия и средния бизнес. И тези ние бариери в момента ги премахваме. Нека да дам пример с България. 286 български фирми изнасят за Канада и 6400 работни места зависят от този износ. И ние изнасяме животинска храна, стени за катерене, матраци. Във Варна има фирми, които изнасят лекарства, фолио, в Бургас олио. Добре. Така че ето виждаме, че на практика ние семена затова изнасяме. Салдото е отрицателно за внос и износ с Канада. За България е отрицателно с 10 милиона. Тоест Канада внася повече. Ами това искате да кажете. Когато махнем тарифните ограничения и махнем всички предпоставки да се пречи на бизнеса, тези тарифни ограничения можем да бяха ги печалба за държавите членки. Тези пари отиваха в държавите членки, които можеха да ги преразпределят. И тук говорим за половин 500 милиона евро. А това сега говорим тези пари ще отиват в корпорациите. А сега отиваха точно в държавите членки, като мита, като нетарифни бариери, защото по този начин, представете си, ако имаме една маса, тези тарифни бариери създаваха клетки за всяка държава членка, за да могат да си защитават техните производители. Това значи европейският бизнес, който плаща пък също и битава в Канада. Българските фермери имат нужда от защита, а не от конкуренция. И не от такава конкуренция, която е основана на база на див капитализъм. И вие знаете ли какво направихме сега? Ние направихме от див капитализъм, див корпоративен капитализъм. Е, това се получи с това споразумение. Как са защитени българските фермери от това споразумение, господин Радев? Защитени ли са? Ще дам пример, защото се говореше как едва ли не отутре ще се залее пазара в Европа с говеждо месо. Внос от Канада. Първо, Канада в момента също има квота за внос в Европейския съюз. Тя е изпълнила до този момент годишно 0,6%, даже няма 1% от квотата си. Защо? Защото разходите в Канада месото струва много по-скъпо. И второ, не може да изнася в Европа, защото не може да докаже, че тия стада са чисти. С две думи, няма хормони в това месо. И затова на практика и занапред няма да може да изнася месо в Европейския съюз. Докато ни отгледа едни стада, да, изнасят се около 60 тона бизонско месо. Ако смятат, че това ще накърни интереса на нашите фермери, защо? Другото, което може да стане, е да залеят нашия пазар с кленов сироп. Сега. Обаче оттам нататък, млечни произведения, на практика зърно, 80%, олио, както казах, може 80% да изнасяме от месото за преработка се внася. Сега знаете ли какво ще стане? От Канада ли се 85%. Още повече се внася. Не може условие, да се внесе натиск, това месо, защото имаш няма европейските конкуренция, сертификати. Имаш конкуренция, която е основана на базата на по-ниски цени. Какво става с българското месо? Но ако ще развиваме българските месо? Ако наистина няма необходимите сертификати, това канадско месо, както казва господин Радев, господин Неков, 0,6% от квотата в момента изпълнява Канада. Тя можеше да залее Европа до и сега. До 2022 те ще имат право на 70 000 тона да внасят свинско. В България свинското, което се произвежда, е 70 тона. 70 000 тона за 2015 година. Това и върви надолу. Производството върви надолу. Как вие виждате при условие, че в България ще влезе едно месо с по-ниска цена? Вие твърдите, че ще влязат 70 000 тона в България от Канада? Не, аз твърдя, че ще се засили конкуренцията. Твърдя, че ще се засили конкуренцията в Европейския съюз. Разбирате ли? Твърдя, че ще се засили конкуренцията напротив, пак в Европейския съюз. Също и с мандрите, също и с сирената и с кашкавалите. Ще можем ли да изкараме сирена без митни кашкавали и така нататък? Нека само един твърдин да говорите, господин Неков. А вие мислите, че няма да можем достатъчно много да изнасяме. Ще можем ли да изнасяме да, за Канада сирене? Защо не? Защо искате не? Искате ли да ви кажа ни данни, които са от вашия министър на земеделието? Защо бивши? Не? Искате ли да ви кажа ни данни? Когато паднат тарифите, добре, скрасках тези данни. Мислех да си ги спеста сега, но щом трябва ще ги кажа. 2009 година в България имало 113 800 млечни ферми. Знаете ли колко са сега? 2015 година.
Колко са? 7224 години. 7224 млечни ферми. Вие за 7 години сте унищожили 106 000 млечни ферми в България. И вие твърдите, че ние ще изнасяме мляко и... Извинявайте, господин Радев, ама вие в 14-те години сте нападнали толкова данни, много мандри, сега, че няма това такива... Това са данни след подпис на вашия министър. Това значи, това, че ние изпълняваме здравословните европейски изисквания. Нищо това не... значи... Така ли? Това затова значи... ли 9 месеца през 2000... значи... Затова ли 9 месеца през 2016 година стоим без законодателство точно в млечния сектор? Знаете ли, че в България всеки месец се и произвежда... Добре, но това наистина говорим в момента за разпоредението сета. Ние имаме сектор. Ние трябва да водим така съвсем различна политика. Значи, че... Трябва да водим политика, за да подпомагаме българския производител. Това а добре. Не да му пречим с допълнителна конкуренция. Добре, това господин Неков, нека да чуем господин Радев. Подпомагаме българския производител да може да изнася, да може да изнася без да плаща мита, да може да изнася без да плаща допълнително. Печели, държавите, печели членки, Канада да от това, че облага нашите стоки на нашите производители. От тази либерализация печелят това, корпорациите. Моля ви, господин Неков, зрителите така нищо няма да разберат, когато говорите... Нормално е. Нормално, защото аз не виждам никакви доводи. Е, това е общо взето доводите още от партизаните и мандрите. Това значи, че след един месец всеки, който купува нещо, примерно от канадски сайт, няма да ходи до митницата да го обмитява, да плаща 20 долара на 100 евро и да ходи цялата процедура да я прави, да се изкарва номер митнически и така нататък. Всичките тези на практика бюрократични подробности, що се отнасят до вноса и износа с Канада, тях няма да ги има. Точно така. Това значи, че утре ще признават дипломите на нашите юристи, на нашите инженери, на нашите счетоводители в Канада. Това значи, че и от края на 2017 година ще паднат канадските визи. Това значи всичко. Това значи, че ще имаме много нови работни места. Това значи, че нашите производители могат да изкарват много повече пари. И пак казах, главно малки и средния бизнес. Големите са намерили начина да изкарват тези пари. Не сте съгласен? Аз ви слушах. Уважавам мнението ви. По първа точка, това, което казахте за... Коя е първа точка? Първа точка е това, което казахте за... Първо, ако започнем за изтичането на мозъци. 70% от фирмите в България, малките и средни предприятия, се оплакват точно от това, че няма работна ръка, има изтичане на мозъци. Сетих се и първа точка, сега ще е втора точка. Но господин Неков, изтичане... в един стопански предатък, в потребители. Чакайте малко, изтичане на мозъци... Момент само. Изтичане на мозъци няма да има, когато в България се вдигне стандарта, когато се повишат възнагражденията на тези хора. Точно така и го свързвам с производството. Не когато се случва споразумение. Господин Радев, това ако ни печели бизнеса, няма как да дигат заплатите. Ще имаме по-евтини стоки. Ние се превръщаме в едни потребители. Още повече и повече. Една територия, която само да потребява, а не да произвежда. Ако искаме да имаме самочувствие, трябва да имаме производство. Това производство трябва да бъде на базата на защита, на базата на протекционизъм за наемния труд, защото знаете ли какво се получава с това споразумение? Още повече се увеличава разрива между село и град, между бедни и богати, между ниско квалифицирани работници и високо квалифицирани работници. И това спрямо изследване с 0,66% се мести капитала към тези, които притежават капитал. Представете си 0,66% от целия европейски капитал. Това са милиарди, които отиват към богатите. И не сте съгласен, господин Радев. Може би, ако говорим за това изследване, тези милиарди, ако случайно има някаква печалба за Европейския съюз, те ще отидат точно в капитала. Това споразумение, както ви казах по-рано, надгражда върху този неолиберален модел, срещу който се борим. Това не виждам нищо прогресивно в него. Имаше обаче два други спорни момента още по време на дебатирането на самото споразумение, преди да бъде гласувано. Един от тях беше за съдилищата, за арбитражните съдилища и другия беше за това дали ще се допусне внос на ГМО продукти. Тези въпроси вече разрешени ли са? Абсолютно в споразумението? Са разрешени. Имаме отговор от комисар Малстрюм, че няма как въобще да бъдат разрешени ГМО продуктите. И това е съвсем ясно записано в споразуменията, че никой от европейските стандарти не пада. Било то за хормони в месото, било то за ГМО и така нататък. Всяка държава членка, ето България, забранила ГМО продуктите въобще
няма как тази регулация да бъде от тук нататък пипната, освен ако Българското народно събрание не свали този мораториум. Това е записано в самото споразумение между Европа и Канада, така ли? Споразумение. Записано е, че даже и Канада трябва да ратифицира всички трудови конвенции и те ще го направят. Ето, те дигат на практика сигурността на пазара на труда благодарение на това споразумение. Оттам нататък всичко, каквото говорим за стандарти и за съдилища, в момента ние, България, Македония и Литва, Латвия и Естония, на практика само ние нямаме подписани арбитражни клаузи с Канада. И в момента те могат да вкарват всеки един спор, в кое да е арбитражно частно съдилище и така нататък по света. Именно когато се създаде този механизъм, който на практика тези арбитри ще се избират съвместно между държавите членки от Европейския съюз и Канада, там ще бъде много прозрачен механизъм, двуинстанционен, случайен подбор на дела, специална има защита на малки и средни предприятия, глава заложена. Този механизъм на практика става един от най-добрите механизми, които в момента... Какво казвате? Арбитражни съдилища по арбитражни съдилища под контрола на самите държави членки. Така ли, след като те ще номинират съдиите? Те ще номинират съдиите и всичко става на практика съвместно с съгласие между Канада и държавите членки. И нещо друго да кажем. Спекулациите, Накратко, че трябва да се плащат едва ли не бъдещи печалби и така нататък. Изрично е записано, че този, който иска някакво обезщетение, то може да е само за претърпени загуби. И също така, че това не може да доведе по никакъв начин до промяна на стандартите и законодателството в държавите членки. Господин Неков? Мислите ли, че съм съгласен? Това пише в споразумението. Искам да кажа нещо, да стане съвършено ясно. Господин Радев, 1300 страници споразумение. Аз ви слушах. Искам нещо да стане съвършено ясно. Има голяма разлика между забрана на производство на ГМО и разпространение на ГМО. Ако не се сещате, ще ви припомня на 28 октомври 2015 година. Така. Ние какво гласувахме в Европейския парламент? Какво гласувахме? За разпространението на ГМО. Какво гласувахме? Кажете какво гласувахте. Кажете какво. Защото наистина времето върви много бързо. 2015 година, това, което гласувахме, ние отхвърлихме предложението на Комисията за разпространение на ГМО. Тоест, защото няма правна регламентация как може да се следи разпространението на ГМО. Добре, сега в споразумението с Канада какво е записано? Между забрана и между разпространение. Да, европейските стандарти за ГМО се спазват, но това не означава, че... Какво означава да се спазват европейските стандарти? Да се напише ясно обозначение на етикета, ако има над 0,9% ГМО продукти в определено съдържание. Но това не означава, че ще спре неограничения внос на ГМО продукти, които спазват европейското законодателство. Да обозначава, че пише ГМО. И вие в момента казвате, че в България влизат ГМО продукти ли? Да. В момента? Да. Не въпреки мораториума. Казах ви, обозначаване на етикета. Въпреки трябва да има мораториума. Обозначение на етикета. Има когато ли обозначение говорим на за ГМО етикета, продукти... Означава, че ГМО продукти могат да бъдат внасени. На европейския пазар стига да е обозначено на етикета това нещо. А Канада е петия най-голям производител в света на ГМО продукти. Абсолютно... Вярно. Това е невярно. Добре, но ако българското законодателство има по-стриктни стандарти от общото европейско законодателство по отношение на ГМО-тата... Забрана на производство, казах ви, нека да стане съвършено ясно. Забрана на производство и разпространение на ГМО продукти. Затова ви напомнях, че на 28 октомври 2015 година какво сме гласували. И ние го отхвърлихме. Нека да стане ясно. Европейската комисия е сертифицирала, може би, 4 сорта царевица, ли, които са с ГМО вътре. Всички продукти, които са с ГМО, трябва да имат специално разрешение на Европейската комисия. Оттам нататък. Ако някоя държава, за безопасност на храните, ако някоя държава членка има забрана, както България има пълна забрана за ГМО продукти, тази забрана си стои в сила, независимо, че тези 4 вида царевица са сертифицирани за Европейския съюз. Пак повтарям, забрана за производство. Забрана и за разпространение. Е, в България тези... Нали ви казвам, цитирам на 28 октомври, добре, че ние отхвърлихме споразумението, съобщението на комисията. Аз бях в българския парламент, когато гласувахме мораториума върху ГМО продуктите. Е, и добре, този мораториум е в сила... Аз цитирам ви, конкретен регламент и цитирам ви дата. Вземете го, проверете. Добре, казвате, че всъщност има на ясноти по този въпрос. Момент, господин Радев,
Казвате, господин Неков, че има неясноти, но какво пише в самия текст на споразумението за разпространението на ГМО продукти? Има ли такъв текст? Няма правна регламентация, не е измислена. Как може, примерно, ако една държава членка забрани разпространението? Европейските стандарти по никакъв начин не зависят от това споразумение. Добре, трябва да приключваме наистина. Обществените услуги, спазват се европейските стандарти. Европейска стандарти да има обозначение на етикета, че ако над 0,9% има съдържание на ГМО продукт, трябва да се напише на етикета. Да. Ето, виждате как така по един обтекаем начин... Еби добре, зведоми, според вас и сега няма забрана. С споразумението също нищо не се Канада казва повече. Канада е петия най-голям производител на ГМО в света. Ама в момента няма забрана да Канада пазара, да отнася в Европа. Ще подбия пазара. Нашите пенсионери, за мен е баба ми, примерно, за вас, примерно, майка ви и баща ви, канадското месо е много по-скъпо. Ще купуват точно такива продукти, които са конкуренти на пазара. Ето, това е голямата заблуда. Това е голямата заблуда. Ние изкарваме храни, ние изкарваме олио, ние изкарваме семена и в един момент се говори за Канада. В момента износителен сме. И в един момент се говори как едва ли ще доди с канадците да ни карват тия продукти, които там струват много добре. Салтото не е отрицателно при условие, че изнасяме. Отрицателно е салтото, защото малките и средни предприятия в момента не могат да изнасят заради стопански предатък. Вече говорихме за това в началото на разговор. Господин Неков, моля ви, вървим към финал. Само да попитам. Това печалба ще се измести от държавите членки. Моля ви, господин Неков, от тук нататък предстои ратифициране в отделните парламенти на страните членки. Какво предвиждате? Колко време ще трябва този процес? Наистина с едно изречение. И ще бъде ли ратифицирано споразумението от всички 28 страни членки? Почва да се ратифицират още от следващия месец. Така казаха нашите колеги, заявиха го. В Прибалтийските републики може би след около 2 месеца ще бъдат ратифицирани и така. България трябва, разбира се, да състави парламент и за да се вкара това споразумение за ратификация. Добре, господин Неков. Аз в случая ви казах, че то въобще не е в български интерес. То не е в европейски интерес, още повече като най-бедна държава в Европейския вижте, съюз. Вижте само въобще кои социалисти не е, тръгнаха. Въобще, добре. Социалистите на Валония, които искат да изкарат България, Румъния, Полша така, и Унгария от Европейския съюз. Въобще не е в интерес на български производител. Превръщаме се в един пазар за потребители, а не за производители. Нашите производители, българските фермери искат защита. Господин искат Джани Питева, шеф на вашата парламентарна група, също не говоря, че това е наш. Той гласува за това споразумение. Това е наш национален интерес. Думи, за това не ви призовахме социалисти... да гласувате за, защото това е в наш интерес. Това е в наш национален интерес да дигаме заплатите на хората, много да може да бъдат без визи и да могат, да се признават нашите образователни системи в Канада. Господин Неков, много ви благодаря за разговора в студиото на предаването Брюксел 1. Очевидно позициите остават непримирими, но ще следим развитието по темата СЕТА и от тук нататък в предаването. А сега следва един интересен разговор за това, променя ли курса си администрацията на американския президент Тръмп след изявлението, че Крим трябва да бъде върнат от Русия на Украина. Президентът Тръмп поиска Русия да върне Крим на Украина. Последва, разбира се, и отговор от страна на Кремъл. Преди разговора с Асен Агов, бивш председател на външната комисия на Народното събрание и председател на Интерпарламентарния съвет НАТО Украина до май 2013 година, нека видим какво беше заявено от Вашингтон през седмицата. Президентът Доналд Тръмп заяви ясно, че очаква правителството на Русия да работи за деескалиране на насилието в Украина и да върне Крим. В същото време той очаква и иска да работи заедно с Русия, за разлика от предишната администрация, за решаване на проблеми като заплахата от Ислямска държава и тероризма. Ние няма да върнем обратно нашата територия. Крим е територия, която принадлежи на Руската федерация. Това е. Сега след изявлението от страна на Вашингтон, всъщност се повдигна въпроса, има ли смяна на курса на администрацията на Тръмп, след като ясно беше заявено, че Русия трябва да върне Крим на Украина. И какво следва от всичко това? От това следва, че и у нас, и на много места в света
се говореше твърде помпозно за това как ще има промяна в курса. Включително струва ми се и висши държавници у нас също сякаш храниха надежда в тази посока. Даже русофилите създадаха и клуб в подкрепа на Тръмп. Сега струва ми се, че ще трябва да се откажат в България от това нещо. Е, те русофили ли са тези, които създадоха клуба в подкрепа на Тръмп? Да. Те са свързани с русофилското движение в България, което е част от Българската социалистическа партия. Всички? Повечето, да. Повечето. Инициатор във всички случаи е госпожа Светлана Шаренкова. Аз не ги упреквам за това. Нека да си харесват Тръмп. Не знам да обаче дали ще продължат да го харесват, ако получат друго нареждане от Москва, както впрочем получиха и медиите в Москва, да сменят курса на хвалебствия към Тръмп. Изобщо тези заблуди на Русия вкараха и много други хора в едни фалшиви надежди. Америка има свои интереси. Тези интереси ще бъдат съхранявани от правителството на Америка и от президента Тръмп. Това пролича и при посещението и срещата на министъра на отбраната Матис в главната квартира на НАТО. Това пролича и във всички други изявления. Впрочем, в петък вечерта ще разберем и разбираме какво ще кажат вице-президента Пенс и другите американски лидери, които са на Мюнхенската конференция по сигурността. Добре, но не ли това един отговор на предшестващи събития от последните дни, като случая с Майкъл Флин, съветника по национална сигурност, който беше уличен, че укрил свои контакти с руския посланик в Съединените щати? Вижте, прави се онези, които казват, че президентът сам или негов съветник сам не може да промени курса на Америка. Всъщност така е и в България. Президента сам не може да промени курса на България. Следователно, там имаше една премодулация. Със сигурност Флин е оплел конците тогава, когато не е информирал вице-президента Пенс за същинската част от разговорите си. И когато говорим за санкциите, нека искам да припомня само, че санкциите не са срещу Русия, срещу олигарсите, които са приближени на Путин, срещу държавните фирми, които помагаха да се финансира руската агресия в Украина и в крайна сметка, които помогнаха Украина да бъде анексирана от Русия. И аз мисля, че госпожа Захарова трябваше да каже, това е територия, която Русия си взе, а не принадлежи на Русия. Добре, от тук нататък как ще се развият събитията по отношение на Крим, Русия и Украина? Много кратък коментар, след което минем върху друга важна тема от седмицата. Съдейки по настроенията в Конгреса и в мнозинството на Конгреса на Съединените щати, Украина ще получи въоръжение от Америка, което ще усложни значително в първата фаза конфликта, но много по-бързо ще доведе до разрешение. Защото Русия няма да рискува да се въвлече в същинска война с Украина. Тя просто не е способна на това нещо. С усилието, което прави в Сирия. Добре, Съединените щати обаче от друга страна настояват за увеличаване на военните разходи от страна на редица европейски страни. Тръмп казва, няма да плащам сметката на НАТО. Съединените щати не могат да си позволят това. Същевременно обаче Жан-Клод Юнкер беше цитиран в петък да казва, че Евросъюза няма да се подаде на натиска на Съединените щати за увеличаване на военните разходи. Или поне не трябва да се подава. Изявлението на Юнкер не можах да го намеря никъде другаде, освен в една емисия на Националното радио. Не съм сигурен дали точно това е казал и дали правилно е бил разбран, защото Европа полага огромно усилие в момента да засили своята отбранителна мощ. И вече ще се купуват стратегически транспортни самолети, самолети-цистерни, които ще бъдат обща собственост на няколко европейски страни, център за командване на елитни войски. Изобщо изгражда се европейския стълб на НАТО с мощна европейска отбрана, което всъщност е породено от агресията на Русия в това е резултата от агресията на Русия в Украина. Европа трябва да се защитава. Сиреч, верно е, че Америка плащаше 70% и продължава да плаща в момента 70%
от разходите за отбрана на Атлантическия алианс. Но Европа, която има вторите по големина военни разходи в света след Съединените щати, с едни координационни усилия, интегрирани усилия, може да засили много своята мощ. Сиреч президентът Тръмп чука на отворена врата. Чука на отворена врата. Европа ще увеличи военните си разходи. Разбира се, че ще увеличи. Не е необходимо те на всяка цена да се изразяват в тия сакрални 2%. Ако Европа изгради стратегическа мощ, с която може да проектира сила извън границите си, да защитава границите си, това също е голям принос. Много ви благодаря, Асен Агов, в студиото на предаването Брюксел 1. Така се разделяме до следващата събота, точно в 17.30 часа. Предаванията ни можете да видите и на сайта на телевизия България On Air. Довиждане, до следващия път.